Царевичните и слънчогледови хибриди на Zaaten Union и тази година се представиха достойно, въпреки неблагоприятните климатични условия. Рапул България отчита на опитни полета и в масовите посеви резултати, които доказват високия добивен потенциал, пластичност и устойчивост на абиотичен стрес на познатите и нови хибриди, за които компанията има атрактивни търговски предложения пред новия сезон. Ето и анализът на жътва 2020 в Североизточна България. Здравейте! В днешното кратко видео сме си поставили за цел да ви представим някои от продуктите на Zaaten Union, а именно пролетниците, слънчоглед и царевица, чието жътвен сезон приключи съвсем наскоро, за да може, разбира се, да си направим изводите от изминалата кампания и да отправим нашите предложения за това какво е най-добре да изберете за предстоящата такава. Здравейте! Днес ще ви представя и резултатите от царевични и слънчогледови хибриди за региона на Североизточна България. Какво можем да обобщим за този регион? Бих казал, че това е региона с най-тежки засушавания тази година и съответно с най-ниски редуцирани добиви. Въпреки всичко, пластичността и устойчивостта на хибридите на фирма Zaaten Union България показаха своя потенциал и можем тук да се похвалим с едни впечатляващи високи добиви на фона на изключително тежките и сухи условия тази година. Ще започнем с слънчогледовия хибрид Davero SU, сулфотолерантен хибрид, който е от среднокъсната група, който се характеризира с бърз начален старт и който е подходящ за отглеждане във всички региони на България. Тук искам да наблегна на опитите от демонстрационното поле в село Синокос, където получихме едни наистина впечатляващи добиви от 341 кг добив от декар. Следващия хибрид от Clearfield сегмента, това е Surimi CL, среднокъсен хибрид, който се характеризира с бърз начален старт и ранен цъфтеж на пролет. Тук също имаме едни много впечатляващи резултати на опитното поле в село Синокос. Резултатите достигнаха 385 кг среден добив от декар. Следващия хибрид е Sobella CL, Clearfield хибрид, който е средно ранен хибрид с висок добивен потенциал и също получихме едни високи добиви от опитното поле в село Синокос, среден добив от 379 кг от декар. Следващия хибрид е Driver CL, Clearfield хибрид, който също бяхме заложили в опитното поле в село Синокос и също така ни впечатли с висок добив от 373 кг от декар. Продължаваме с царевичните хибриди. Тук също наблюдаваме едни впечатляващи добиви на фона на тежкото засушаване през тази година. На демонстрационното поле в село Синокос имахме както слънчогледови, така и царевични хибриди. Лидер в представянето си отново се оказа Реплик. Това е хибрид по FAO 380. Изключително компактен хибрид с мощни растения и с много висок добивен потенциал във всички региони на България. На опитното поле в село Синокос получихме среден добив от 850 кг от декар. Следващия хибрид, който се представя впечатляващо, е хибрида Елдекар FAO 420 с 830 кг среден добив от декар. Също така и хибрида Юдока, който се характеризира също така с свой потенциал за висок и устойчив добив и при по-бедни почви. Тук получихме среден добив от Юдока 749 кг от декар. До допълнение мога да отбележа, че нашите хибриди от слънчоглед и царевица показаха най-високи добиви от всички хибриди на демонстрационното поле в село Синокос. Също така искам да отбележа, че дори и в региона на Шабла, където сушата не позволи почти никакви добиви и добивите бяха изключително ниски, ние можем да се похвалим с един много добър добив при царевичния хибрид Пияв от FAO 290, където получихме 377 кг среден добив от декар на нашето демонстрационно поле в Шабла. Както всяка година, така и за тази кампания сме подготвили, разбира се, една бонус програма, която е насочена изцяло към фермерите.
Отново тя ще бъде при закупуване на 10 турби от даден хибрид царевица или слънчоглед. Всеки фермер ще получи 11-та турба безплатно. Тук има някои особености при царевицата най-вече. За да можем да ви убедим в предимствата на нашите най-нови хибриди в царевичната генетика, а те са 3, сме решили, че бонус турбите ще бъдат именно от най-новите хибриди, от последно поколение генетика на Southern Union, така че да можете да сте подготвени за най-доброто през следващите години. А какво ще рече това? Ако сте закупили хибриди от нашото ранно фао, от 290 до 320, в случая говорим тук за Пиаф и Удока, бонус турбата ще бъде съответно от хибрида Еклатант, който е фао 300, т.е. същата ранозрелост, няма да попречи по никакъв начин съответно на развитието и на прибирането на културата по вашите полета. Тогава, когато сте закупили царевица Бадиане с фао 360, ще получите бонус от новият ни хибрид Калик и съответно за всички хибриди фао 380 до 420, именно Реплик, Пиатов и Елдекар, ще получите една бонус турба или съответната равностойност на пропорционално на закупените хибриди от най-добрия ни хибрид в портфолиото Барингтон, който е 370 по фао. Така че да можете да имате поглед върху новостите в нашето портфолио, които занапред така сме сигурни, че ще се превърнат в едни от най-спешните хибриди по нашите полета. При слънчогледа бонус програмата си остава традиционна, бонус турбите ще бъдат съответно от закупения хибрид, там няма никакви особености. Това, което е важно, то е срока на предстоящата кампания за фермери. Именно заявките трябва да са подадени съответно към нашите търговски представители и към дистрибуторите до края на 2020 година, до 30 декември 2020 година, за да можете да се възползвате от съответната промоция. Подробности по настоящата кампания за фермери можете да получите от нашите търговски представители или съответно цялата информация е много добре описана на сайта southernunion.bg.